И здравейте, аз съм The Frost SD и днес започваме новата поредица на играта Minecraft. Както виждате, в момента сме в сървъра iPlex, в който играя около 3 месеца, обаче още не съм записал тук, нито пък на Minecraft, и днес реших да започна така да се каже поредица на тази игра. Ако ви харесва, напишете в коментарите, че сте съгласни с това. И така, поне мисля днес да изиграем една мини игра, която знам, че познате всички, наречена Egg Wars. Така. Да видим коя арена започва да изиграем една. Този клип няма да има обработка, защото просто още ми е малко така се мале. Тук ще става меле. Да. И какво казах? Че няма да има обработка, защото не знам, просто не се чувствам готов да обработвам клипове на компютър и не знам дали ще мога, но следващия клип ви обещавам, че всичко ще е наред. Както знаете, снимам на Clash Royale също, но ако сте нови, да знаете. И така, значи, ако предполагам, след около няколко дена или да знам как да е, обаче трябва да има клан чест. Ще направя мега якия чест опенинг, който съм правил, и си мисля, че ще се доволни от него. Е така. Да видим с кой сме се паднали. Да вземем кита Супер God. И така. И така. Преди малко сигурно видяхте, отстрани стана там едно нещо, за което много се извинявам, но просто ми за първи път да снимам на компютър и съм малко изнервен. Може да чуете някои шумове от, така се каже, но не са от мен. Това е защото просто се оправя настройките да програмите, които в момента са включи. Всичко трябва да намаля, така че така мисля да го изигравам, но колкото и да ви се струва гадно качеството, ако искате така го казвайте, но просто ми е за първи път и пак се притеснявам и не мога да се уча както трябва. И затова надявам се да ме разберете, но няма да съм така прибързващ и ще ви обещавам, че ще приключим играта, колкото и дълга да е. Ще приключим. Ако нещо се не изхвърли от сървъра, защото се случва. Спак, както знаете, нямам премиум аккаунт. Да, всъщност също нямам премиум аккаунт за тази игра. Още не съм си купил, защото се надявам, че това е игра само и още не се нужда чак толкова премиум аккаунт. Но в последствие, ако ви харесват клиповете ми, това е... така. Това е някакъв кит Супер God, не Супер God, така да се прави го бутал. Бай го бутахме. То пък. Сега ако сме го бутали, долу ще си скефи. Да, бай сме го бутали. Един го бутахме. Явно да сме го бутали. Нищо, здраве. Ще го убием.
няма да е само тази поредица, мисля и да има и още хакер. Значи, така, този клип ще трябва да го пратя на админа в сървъра. Аз го стрелям, той не мърда. Да знаят. Уау. Добре, че снимам, това е добро. Ето, виж откъде ме бие, само вижте. Ето, вижте. Вижте откъде ме бие, гледате ли? Ето, то се вижда, всичко е. Ясно, да, гледате го. Станман. Чете, аз си го запиша, за да го знам. Ман 1. Окей. Ще докладвам на админа за него и... така. Не исках да убирам така, обаче трябваше просто да го видите как. Иначе бих избягал и бих се опитал да го убия. Защото принцип, така се каже, не беше чак толкова труден, беше с ледър сет, обаче нямаше никакъв смисъл да се правя да го убия, защото исках да го видя, исках той да разбере, че скоро ще бъде бан, защото снимам и така. Трябваше мале, той с... Чекайте. Добре, този май нещо... Така. Добре, този има лук, така че е жертва. Не. What? Избута... Той пада ли? Не пада. Ужас. Слаби сме. Взема Койран. Его ли ни чупат? Добре. Това е наше. Исках като за предклип да спечеля игра до явдия да бога. Колко си личи, че си хак. Вау, този спря да играе от толкова време. Сигурно го пише това половин час. Това се нарича си човек, който първо, че знае, че не може да пише бързо и второ, че се занимава през всичко това време да му пише една глупост, която той дори сигурно не е видял. Да, защото трябва да се пише с удивително, но няма смисъл да му казва да бъде с отборник или не знам. Защото никакъв смисъл той да ме разбере и не знам. Така. Сега ще взема малко диаманти и мисля да ходя да щупя едно яйце, защото чете да напиша да с отборника ни добър лист. Да, еса. Само стига да дело. Ай! Не игра с хакове. Защото той сигурно ще ми каже, че съм бил хак, защото го убих, той ще брадва. Така се каже. Няма никакъв смисъл да казвам да съм хакер, да съм използвал хакери. Нито използвах озуди. Ето им тяхната стратегия. Това всеки път се случва. Не искам да се правя да гледат работа, обаче наистина всеки път се случва. Този стои толкова бавно. Не, те си си талки да съм. Да, вижда се, вижте какво са направили. Някои хора идват само да играят колкото... Да, това го знам. Киби! Са киби ли? Добре.
Искам в коментарите да пишете дали това този път клев, исках да го видя, исках пак да го видите в клип, в действие, така се каже. Но мисля, ако играта стане много дълга, да лефва и да поигра при малки батъли. Не знам, просто за този първи епизод много се вълнувам, защото със сигурност ще ви хареса. Ще знам, че тази поредица, тази игра много вълнува хората, дали децата по-скоро. И затова писа да снимам на нея. Така че, този клип го снима в... Днеска сме сряда, четвъртък, не знам кой сме. Мисля, че сме четвъртък, защото днеска завършихме. Като за тази са в 5 клас. Така че... добре, няма да се бия, защото тя ни казва... Добре. Браво, човека, уби ме. Няма смисъл да се бия. Да, има и лък. Сега, ако ни убиеш, ще е голям фейл. Но... май не стана. Добре. Ще пусна диамантите. И... така. Тази врата се затваряше наистина. И за какво ги оставя? Пускам генератор левел 2, пускам го левел 3, правя си сет и отивам да щупа някои яйцето. Защото просто има някакви хора, които... Да. Така да бъде. Добре. 5 ти ли искаш? Са. Чува се дали да лефна. Не се да изигра цялата обаче. Добре, ще ходя да елиминирам един отбор. И тогава. Само ми трябва още 10 диаманта. Да, за да си направя фулсет, лък и един сворд. Защото аз игра с меч. Той е много по-бърз от браната. Защото неговата спит атака е 1,6 на брата. Е много по-бавна. Защото вие, както знаете, ударите веднъж с брадва. И след около 2-3 секунди мисля, че беше ударите още веднъж. Дори сега ще проверим. Просто го казва като съвет, защото е вярно. Тръгнем си взема меч, ще видим. Брата 0,9 атак, точно така. Много по-бавна атака, нали? Така се каже. Да, моркови ще ядем. Много яко. Така. Чакайте. Само да напишем на един приятел. Да, какво ще ми извини, защото съм се... така. Добре. Ще ходим да елиминираме... не си направих кирка. Добре, този го убихме. Правим си една кирка. Както искаше ми се ония хакера там да не беше елиминиран. И... чакайте един момент. То да може да е по... така се вижда. Сега ще ви покажа бъга, който
тази ареда и да още една е много често срещан. Чакайте, само си маха храната. Това е бъга. Чупите едното блокче и с бутона, с който се храните. Той се пада май ляв. Или... Да, 10 обърках се. Така. И с него цъкате и чупите ега. Което е доста чойтърски, обаче такъв е живота. Трябваше да кажа, кажете хай на YouTube, обаче забравих. Не ме хейтете, ако клипа не ви е харесал. Да кажа, що да се оказва. Чупим още едно яйце и ще елиминираме този отбор. Няма да мога черните, защото първо, че те правят стратегията, която я правят всеки път. И затова просто никакъв смисъл. Не виждам смисъл, по който да се трудя да елиминирам целият тим. А в същото време да е почти нереално. Пуснах лъка. Падай. Еса. Добре. Пич. Не. Само да стигам до тоя. Къде е страна? Наистина ли щеш да избяга? Ще ходя да си направя охрана. И направо ще ръша черите, ако успея да ги елиминирам. Просто ще се радвам, защото така, добре, ще спектейтва. Правя тази умряла храна, защото нямам какво друго да ям в момента. Добре, какви стекери? Взимам ги и така. Значи са в момента правим малко блокове. Това е фиша сега кирка. Окей. Фрус. Фейл. Така. Добре, тя наше. Ще си мисля, че това не е друг. Като правим предвид, като правим сметка, че в момента те искаш, които в момента изставаха само 2 отбора и нямаме ег. И добре. И мисля, че ще успея да се справим, но я видео просто как ще се превие тази игра. Ще се правя един беч и един сет и ще събера също за една кирка, защото просто няма как да съм без кирка. Значи ми трябва 37. Да. Мале, чек се и такова. Ако мислите, че всичко ми е много подробно, че всичко е направено така, в смисъл, всичко е много, вместо да спира клипа, аз ви такова да гледате постоянно, напишете, че искате да спирам клипа и не знам, също с клипа да са 20 минути, така че добре. Ще направя един опит за ръш, ако не стане, здраве. Дойдох колкото само да покажа, че не стига само да Clash Royale и да покажа новата поредица, която ще е от сила от днес, когато кача клипа.
Да не забравяйте, че няма да има обработка. Ето каза го за втори път. Няма просто да правя обработка. Другия път ще направя, защото мисля, че качеството би трябвало да е добро и няма никакъв смисъл като на Clash Royale отстрани черно да ти е, защото там все пак аз го обработвам там с телефона и такива глупости. Така че, личен смисъл. Защо ще щупи мега? Ха-ха, бут! Не! XD. Ха-ха. На четвърти ли ни? Добре. Така. Значи клипа ни е 21 минути. Добре. Още не съм решил, обаче кога ще почвам стримове, защото, както знаете, започва лятната ваканция и вече е много по-лесно да повече играя, така се каже. Всичко е перфектно сега. Защо си взех 2 сета? Боже! Това беше просто направо... Ако имах отдел лък, ще да го убия. Трябваше да си взема един лък. Така... Не знам. Играта става дълга. Но... Добре. Не, няма слизам долу, просто няма шанс. Значи ще ходим да убием ето този там и след това ще изчакаме той сам да си излезе или пък... Добре, добре. Този има лък със си... Вау, хакер! Хакер! Добре. Пак снимам, вижда се хакерите, вижда се кой трябва да бъде баннат и кой не. IP на сървъра ще ви покажа след малко, като трябва да приключваме клип. Още едно. Така. Това е много странно. Махаме се. Добре, това вече го изхвърлям, защото вече ме побърква това. Правим си сет, правим си меч, правим си голденки и правим също, което и отдея го направихме, само да този път мисля да елиминирам първо черните и след това хакера с лък. Я киби! Ай, как ме запуши този мазник.
Добре. Нещо интернета ми лагва. Добре, ако ни дойде, ще пробвам да го избутам. Ако не стане, има още едно доказателство, че има 2 хака в една игра. С 5 минути спирам клипа, защото вече просто ми писта. Си взема една каска. Ще му ходя с дървен меч. Да, с дървен и ще си взема паражоли. По-изгодно. Да ходя с моркови, които ядат само зайците. И да съм с такъв меч. По-изгодно ми е. Добре, сега ще ходим при Кибито. It's Киби. Няма да се бия срещу... Къде се прибих? Да, виждате го! Да, снимам. Вижте, яде годъки и пак се бие. Вижте от нашия гад и нуба. Добре. Няма... Добре. Къде? Чайте. Така по-добре. Малко да оправим звука. Сега пак ще пробваме едно в едно срещу Кибито. Оф! Това! Мишката ми! Миш... Нова мишка трябва. Не мога да се завърта. Трябва да смена мишката. То се видя. Затова ще пратя клипа на тези, които ти искат да видят как са ме убили. Добре. Така. Сега, оня ден искам да го убия, защото той така се крие. Уау, как го направи? Кое? Сега ще напиша сигурно с някаква глупост за мен.
мишката лагва. Така. Гати. И нета... Са ако ми свърли... Да. Ай хора, това беше всичко за клипа. Дано ви е харесал. Да. Както видяхте, изхвърлиме, ще го пратя това и така. Дано ви е харесал. И ако искате още такива клипове, абонирайте се и довиждане следващия път. Така, чао!